Нощен труд. Нормалната продължителност на седмичното работно време през нощта при 5-дневна работна седмица е до 35 часа или по 7 часа на смяна. Нощен е трудът, който се полага от 22 часа до 6 часа сутринта. Работодателят е длъжен да осигурява на работниците и служителите безплатна храна, ободряващи напитки и други облегчаващи условия за ефективното полагане на нощния труд. Нощният труд е забранен за работници и служители, които не са навършили 18 годишна възраст, бременни работнички и служителки или такива в напреднал етап на лечение инвитро, майки с деца до 6 годишна възраст, както и майки, които се грижат за деца с увреждани, независимо от възрастта им, освен с тяхно писмено съгласие. Трудоустроени работници и служители, освен с тяхно съгласие и ако това не се отразява неблагоприятно на здравето им съгласно заключение на здравните органи. Работници и служители, които продължават образованието си без откъсване от производството, освен с тяхно съгласие. Ние сме адвокатско дружество Иванчо и партньори и при нужда от правна подкрепа, моля да позвоните на посочения телефон.